стотици проблеми с видеонаблюдението в секциите при броенето на вота, въпреки предоставените устройства в цялата страна, много от тях не излъчваха наживо. В друга част от секциите записите пък бяха прекъсвани неоснователно по-рано. Още за нарушенията, за които става ясно от видеонаблюдението, разказва Алис Дамянова. Обявявам изборния ден за закрит. Броенето на бюлетините отне различно време в отделните секции, а в някои от тях така и не разбрахме как отчетоха вота. Значителен процент от комисиите в страната не излъчваха броенето на живо. Други спряха картината по-рано, въпреки че трябва да предават до оформянето на протоколите. И готови сме с преброяването. Некои недоволни претенции, некои от политическите представител. Не. Приключваме с телефона, да не го щупиме. Батко, да приключва ли вече това? Да, то е при броенето. И ако тези записи пораждат съмнения, как са продължили процесите на броене и попълване на протоколите, то в други секции дори и камерата не беше пречка. Пример са кадрите от една от секциите в град Белица, Благоевградско. От тях става ясно, че член от секционната избирателна комисия маркира номер на партия или коалиция върху няколко хартиени бюлетини. Районната избирателна комисия в Благоевград се запозна с нарушението след предоставяне на кадрите от наш екип. Районната избирателна комисия не контролира секциите, не гледа нарочно видеоклипове, в които се излучва, за да евентуално да установява някакви нарушения, но моят съвет е този видеоклип да бъде изпратен в прокуратурата, тъй като това, което наистина се вижда, е, че хартийни бюлетини се попълват в реално време. В други секции от страната преброяването беше съпроводено с вътрешно напрежение. Тихо, тихо, значи публиката мълчите, записваме, сядате там и гледате. Престани да ни правиш забележки, разбираш? Ние сме тук да го правим това, да гледаме. Вие не спирате да ми говорите на главата. Сред комисиите възникваха и въпроси, въпреки че всичките им членове са минали обучения. Три броя. Ти запърнени? Как запърнени, бе, Галине? Проблеми с техниката също не липсваха. Е така, застани. Може да си седне. Къде го закрепа това сега? Някой знае ли? За новините на Нова, Алис Дамянова. Лека вечер до всички и весели празници. Сега, какво ни остава друго, освен малко и да се посмеем, освен че имаме очевидно сериозен проблем, който да решаваме. Доцент Петър Чуаков е тук при мен, заедно с Юлия Павлов. Здравейте, господа, добре дошли. Здравейте. Добре, извън така хумористичната гледна точка на това, което виждаме, всъщност, да, проблем има и този проблем очевидно не е решен, защото на предишните избори, благодарение на видеонаблюдението, видяхме дописване на бюлетини, нещо, което очевидно продължава да се случва и с примера с Белица и с начина, по който се случи и този път видеонаблюдението, прекъсвано неоснователно по-рано и така нататък и така нататък. Какъв е вашия коментар? И всъщност, понеже говорим активно за машините, как се пипали, какво се пипали, колко били така неудачен начин, метод за гласуване, а с хартията какво ще правим? Значи, за да взема повод от последното изречение от репортажа за веселите празници, подаръци ще има за всички, ама май не за всички, защото едни се оказаха, че джудженцата за тях не са слушали. А от сърце дали ще бъдат за тези, за които ще има подаръци? За тези, за които ще има от сърце, но явно ни не са слушали. Много за тях джудженцата не са приготвили подарък и останаха под чертата. Иначе, видя се, този коментар, който се появи в социалните мрежи, много хора го казват, защо някакви политически сили толкова настоява да се гласува с хартия, защото много по-лесно се манипулират гласовете. Нека да кажа по повод на резултата на величие, всъщност, че никакъв ентусиазъм не предизвиква, никаква радост, никакво злорадство в мене този резултат. Това, че за една бройка, грубо казано, останаха по чертата. Защото 25 гласа точно. Да, 25 гласа. 3999 и така нататък. Нали? Това ще е числото величие, както има числото пи, числото величие. Нали? Никаква радост не предизвиква в мене, защото ще повярвам, че системата е максимално безпристрастна и обективна, когато приедрите хищници, тях започнат да ги подрязват, не, а да се отнася максимално безкомпромисно към тях. Защото въпроси около Борисов, около Пеевски, около тяхната кампания, особено кампанията на Делян Пеевски, което би трябвало според мен да обсъдим сега, освен другите въпроси, които имате,
има много, но те като че ли винаги се промъкват между капките. А когато става дума за тази политическа сила, около която също има ужасно много въпроси, според мен, много основателни около Михайлов и около исторически парк и така нататък, виждаш, там се бори до... Ли, до стотната, до 25-те гласа. До стотната, да. Добре, господин Павлов, за да се върнем после и на начина, по който протече кампанията, всъщност всичко това, което виждаме в момента, в продължение на онези спецакции на МВР за купуване и продаване на гласове, контролиран вод, и на онези пък списъци, които бяха разпространени по отношение на хората, които се ангажират с тази дейност незаконно. Повтарям, незаконно. Ами вижте сега всичкото това, включително тези кадри, които гледахме, това са отделни изолирани случаи, ние не знаем какъв е мащаба. Значи, за мащаба може да разберем по два начина. Единият е, когато се направи много обстоен анализ секции по секции, но това отнема много време, но имаме и по-лесен и по-бърз начин да видим какъв е мащаба на тези явления. Значи, първо само по повод на величие да кажа, че при толкова много фалшиви, добавени действителни бюлетини, много е съмнително колко толкова се увеличи знаменателя, за да се окаже, че техният резултат пада под 4%. Значи имаме много фалшиви действителни бюлетини. От друга страна пък, по повод и на нещо, което Борисов говори, има да се дигна прага. Сега прага няма смисъл да се вдига, в повечето държави е така. Само една скоба. Кой може да вдигне прага и това през законодателството ли минава? Народното събрание. Народното събрание. Да. Смятате ли, че има закона, закона воля? Това реално ли е да се случи на практика? Ще има ли воля? Защо мисълта? Аз ще кажа моето. Ами, значи, не е реално според мен, но това е отделен въпрос. Добре. Въпросът е, че има един съвършенно естествен начин да се дигне прага, защото той беше неестествено занижен. А това е с недействителните гласове, които са всъщност не подкрепям никого. Те са описани в закона като действителни, но всъщност не се броят. Те отиват в коша. Не влияят на разпределението на резултат. Значи, трябва, и то мисля, че има и такъв въпрос към Конституционния съд, но това може много лесно, без да чакаме Конституционния съд, Народното събрание да го реши, че да, тези гласове са действителни и участват в знаменателя. Това е едното. И да се върнем на мащаба. Когато едни политически сили, в случая имам предвид конкретно ДПС на миналите избори и тази фракция на ДПС на Пеевски, новото начало, получават в екзит половете резултат, който е с 2-3% по-нисък, отколкото резултата, който после излиза от урните, това е много сериозна индикация. Първо за сериозно неавтономен вод и второ за това сериозно изместване на картината в парламента. Да, преди това всички партии купуваха горе-долу пропорционално на размера си и това не оказваше съществено влияние на национални избори. От юни месец и сега купения вод, пазара на купените гласове изцяло почти се концентрира в ДПС тогава като цяло, а сега ДПС на начало. Значи социологическите изследвания от години на Антикорупционния фонд има такива правени и разбира се други изследователи са правили такива изследвания, показват, че Движението за права и свободи е шампион в така наречените секции в риск. Секции, в които има най-голяма опасност от купен и контролиран вод. Фантастичният резултат, как така едно плюс едно прави три, как всъщност ДПС и АПС получават повече, отколкото старото ДПС, старото в кавички, разбира се. Едно от обясненията, обяснението първо не е едноизмерно, предполагам всички очаквате да кажат, че Певски е купувал гласове или може би подозират, че нещо такова ще кажа. Има основания за такова подозрение, най-малкото, защото тази политическа сила е първенец сред, има най-много ромски гласове. Но не е това само обяснението. Ако и да допуснем, ако сме безкрайно подозрителни и мнителни, че той е пазарувал там, първо да кажем, че всички политически сили малко или повече пазаруват, това не е тайна за никого. Но има и нещо друго.
И то се видя, аз го знам и от социологически изследвания, които са правили на терен, ще ви цитирам конкретно изследване, Антонина Желязко имаше. Още в началото на тази година беше публикувано, мисля, че на сайта Маргиналия, сред избирателите на ДПС и конкретно за Делян Пеевски. В някои райони той не е популярен, там където се усеща последиците от Булгар Табак и неговия менеджмент на Булгар. Но на други места хората го харесват обективно. Не защото е купувал, а за нещата, които той е свършил. И това се вижда, между прочим, и от репортажите, които имаше по Националното радио в нощта на изборите. Аз тогава коментирах 3 часа за Националното радио в ефир. И репортажите казаха в малки населени места конкретно. Центира, не мога да се името на селището, за съжаление, високо в планината, 1400 метра над морска височина. И хората казват, ами да, гласувахме за след изборния ден, разбира се, с приключването на изборния ден, гласувахме за Пеевски, защото Пеевски дойде тук, построи ни пътя, иначе оставаме месеци наред, малко място оставаме изолирани понякога, оправи водопровода. И, така че картината е по-сложна, но аз завърша с това, българска демокрация ще започне да функционира, няма да бъде някакъв суи генерис, такъв феномен с кого рода, когато правилата започнат да се прилагат за абсолютно всички. Какво имате предвид обаче? Като казвате правилата да се да действат за абсолютно всички, какво визирате? Кои правила и всъщност да стигнем до случая, кой трябва да следи за това нещо? Визирам това, че са за всички тези правила. Визирам това, че лидерът на тази политическа сила ДПС е санкциониран по Магнитски, че около него има много тежки съмнения за корупция, за влияние в съдебната система, в прокуратурата. И юристи са говорили и по повод и на Джейхан Ибрямов, между прочим, за да съвсем конкретно така да зачекна темата за битката между двете ДПС-та. Андрей Анкулов го каза, юриста, и не само той и други, че всъщност този арест на този човек поставя въпроси относно легитимността на процедурата и дали фактически не обслужва конкретно Пеевски. Поставям го по отношение този въпрос и на Борисов и Барселона гейт и така нататък. И джуджета и какво ли още не. Така че нека правилата да важат поне малко повече. Няма да важат винаги за всички, е ясно. Не живеем в идеален свят, но малко повече да бъде това. Иначе, другото е, понеже властта е в наши ръце, наши ръце в кавички, давайте да променим сега правилата така, че да дигнем изборния праг. Някой друг ще каже ми, защо да не се променят правилата така, че примерно дебелите да нямат право на глас. Или да се гласува само в полза на такива, които имат... Всъщност изборния праг ще свърши работа, няма ли визи да свърши работа само на големите формации на практика? Не, ако се дигне прага, очевидно, че дребните ще останат отдолу, но това може да пък да ги стимулира да работят заедно. Това е един има и такъв прочит. Но проблема не е в това, че прага е 4%. А тази фрагментация, виждате, тя не е резултат от това, че има малки играчи. Проблема е, че големите играчи, партиите на статуквото, системните играчи, като ГЕРБ и останалите, не е само проблема в ГЕРБ, БСП изпаднаха много, ППДБ този път се закрепиха, но на предишните избори загубиха много гласове. Те не успяват да си вършат работата. Добре. Господин Павлов, какво добавете? Разбира се, и ако искате да влезем вече в конкретиката на това, което имаме на политическия терен, да поразсъждаваме за възможните конфигурации. Аз искам все пак да подчертая, че понеже стана дума покрай другите неща, за които няма доказателства, само някакви съмнения се подмятат. Но за това, за което имаме доказателство, пак казах, това е съпоставката между социологически прогнози, екзит пол, крайни резултати. Това е съпоставка, вече това е факт. И ние го наблюдаваме. Да, винаги ДПС са купували малко повече от останалите, но малко повече. Този път Пеевски монополизира пазара и не остави нищо за останалите купувачи. Иначе, защо всички купуват? Значи, първо, защото другите купуват, сега няма ние да се минем. Повече купуваха тези, които имат, са по-големи и имат по-голям ресурс. В същото време, много важен е елемент от тази схема, брокерите на гласове на средно ниво, те пък продаваха на всички, за да се гарантират, че няма да има сигнали срещу тях.
И това балансират. Тази схема беше добре разработена и някакси не изкривяваше резултатите. Че ДПС ще има два мандата повече, това не променя резултата. Сега, новото начало, има не знам колко повече. Може би поне 10 мандата повече. Виждаме графиките, колеги, благодаря ви, че ги пуснахте. 10 мандата поне са дошли. Но не е това единствения момент. Другия момент бяха местните кметове. Тъй като в анкетна ситуация много повече хора казваха, че ще гласуват за Алианса за права и свободи. Но повечето кметове изглежда са така вече свързани с Пеевски. Знаем, че на местно ниво основния, ако някой е единствен работодател, е общината. Единственият контрактор за обществени поръчки. И там е имало очевидно сериозен натиск. И много неща се промениха, нали, в последната седмица. Тоест тук имаме доказателство. А иначе за шансовете да се състави... Давайте, да, възможните конфигурации. Колеги, върнете тази графика точно така. Благодаря ви. Ето ги партиите. Имаме и мандатите на всяка една формация. Броя на депутатите. Значи имаме... Трябва дека да обединиме аритметичните... Да обединим аритметичните и политическите критерии. Естествените партньори са ГЕРБ и Продължаваме промяната, между чието политически програми няма съществена разлика. Оттам нататък първо трябва да се преодолее това недомислие с равно отдалечения премиер. Аз отново ще попитам, защо трябва да е равно отдалечен, а не равно приближен. Ако се изпълнява едни програми, които са на тези две политически сили, има немалко политици, които са били свързани ту с едните, ту с другите и така нататък. Но това е единия въпрос. Това трябва да се преодолее. Ясно е, че първата политическа сила поне трябва да опита и да предложи, разбира се, приемлив от останалите премиер, но след като те имат повече от останалите две партии в евентуалната коалиция, нормално те да предложат. Договорен с останалите, но не да се поставя предварително условие. Може да се стигне до това накрая, но това като предварително условие означава, нямаше значение как гласуваме, ние искаме премиера да не е човек, който да се явявал на изборите и да си защитил гледната точка. Това е малко неестествено. Това като се преодолее, търсиме трети партньор, защото двете не стигат. Трети партньор не може да бъде нито едното от двете ДПС-та. Казвам две ДПС-та, защото те са две фракции на една партия. Те са различни субекти в този парламент, но политически това са двете крила на една политическа партия. И те не са приемливи. Едните за Продължаваме промяната и не само, нали, примерно Пеевски очевидно неприемлив. Бойко едва ли ще бъде склонен да работи с Ахмед Доган при тази неяснота. Така че те отпадат. Остават БСП и Има Такъв Народ, които стигат и аритметично и никой не ги е изключил автоматически. Възраждане, разбира се, също са изключени автоматически. БСП и Има Такъв Народ. И с двете е възможно да се направи трипартийна коалиция. Но тук има много въпроси. С БСП външнополитическата ориентация и еврото. Има Такъв Народ са по-аморфни като външнополитическа ориентация, но те също твърдят, че не са против еврото. Ама дайте първо да направим референдум, па тогава ще видим. Така че има проблеми. Има проблем. Доцент Чулаков, възможната конфигурация каква е? Или възможните, ако са повече? Този парламент изглежда като тавтология на предишния парламент, на 50-ият парламент. Меч няма ли да внесат обаче промяната? Ето казват, ние искаме само МВР и обединение, директно влизаме в коалиция срещу Борис Пеевски. Вместо величие имаме меч. Разбира се, призивите на Радостин Василев да стане министър на вътрешните работи. Само МВР искат, да. Това са такива, да се направи фронт срещу Борисов и Пеевски и така нататък. Това са закачки, бих казал, аз по този начин би ги оправил, защото по-скоро те ще останат в изолация. Тоест не ви звучат сериозни тези призиви да получат отговор? Не е срамно човек да си поиска, както се казва, въпросът е, че няма кой да му даде. А в случая с Радостин Василев. Иначе формулата каква е? Значи, ако видим в предишния парламент, формално повода, не причината, разцепленето в ДПС, видяхме, че беше около кабинета Желязков. Така че ГЕРБ, разбира се, ще излязат с свое предложение за правителство.
Певски от сега е казал, ще подкрепи, там твърда подкрепа ще има. Въпросът е да се търси трети. И може би даже и не само трети. Въпросът е какво устройва Борисов и дали би го устроил някакъв вид такава коалиция или такава формула, каквато разсъждава Юли Павлов в тази посока. Според мен той си прави ясна сметка, че едно такова управление, ако се създаде около Певски плюс Има такъв народ плюс БСП, просто да вземем така някаква насипно, нали? Просто в някакви такива абсолютно цинични интереси да ги обединят. Това, представете ли си с какъв рейтинг ще стартира това нещо? С какво одобрение? Или по-скоро с какво неодобрение? Значи това не с 20% одобрение, сигурно с 10% одобрение ще стартират. Това в началото на зимата, както се казва. Така че ще имам изключително къс хоризонт, да не говорим, че ако ИТН са вътре и ако на тях се крепи цялата конструкция, като ги познавам малко или повече, първо не съм изобщо сигурен, че се хванат на такова хоро, но да се хванат, при най-малкото нещо ще издърпат кемчето от подстраката на Борис и Борис си дава сметката. Така че гледането на датата за следващите избори изобщо не е празно упражнение. Според мен вървим по-скоро в една такава... По-скоро към избори. В една такава посока, да. Господин Павлов, финалните ви думи какви са, ако тръгнем да разсъждаваме сега на финала към прогнозата за следващите избори? И първо да кажа, че меч и аритметично не стигат. Второ, няма политик с грам здрав разум, който да включи Радостин Василев в каквато и добава комбинация. Той е ренегат, рецидивист. Нали? Така че няма кой да изобщо да мисли за такова нещо. Схемите, които описа господин Чолаков без продължаване промяната, са в сферата на екзотиката. Говорим за единствената възможна коалиция, която е приемлива за нашите европейски партньори. Това е двете проевропейски партии да бъдат заедно в едно управление. И казах, че проблема ще бъде с третия партньор, ако той е БСП, ако има такъв народ поради една идеологическа амортност и ако те престанат да говорят за референдум за еврото, може би биха били приемливи за нашите европейски партньори, но все пак ми се струва, че тази вероятност е не повече от 30%, така че с вероятност поне 2:1 можем да мислим за следващите избори. И да кажа две думи за кампания. Тоест 70% отиваме на избори според. Така смятам и да кажа по този повод две думи за кампанията. Видяхме, че освен този неавтономен вот около новото начало, всички останали партии вдигнаха гласовете си и имаше повишаване на активността. Това обаче значи ли за БСП, питам аз обаче, защото там има различни анализи по темата? Там ми е трудно да кажа. 30 000 гласа повече, обаче формациите вътре са доста повече от предишния път. Да, не мисля, че ефектът е чак толкова голям от обединението, защото то е близо до увеличението, което е средно на активността. Но най-голямото увеличение, над 110 000 гласа, идва при ГЕРБ. И причината изобщо да се увеличи активността. Каква е тя? Една от причините, съгласен съм, че тук също е много измерно, но една от причините е, че този път бяха по-малко предварителните категорични условия, категорични червени линии. И това даваше... Тоест риториката на самите лица. Риториката беше посмекчена и това даваше по-голяма надежда, че се състави правителство. И хората за това излязоха да гласуват, за да имат своя глас, ако се състави правителство. А най-големия принос е към ГЕРБ, защото неговата риторика беше най-умерена и най-много призоваваше да се състави правителство. Тоест, ако искаме да продължи тенденцията на връщане на избирателите към урните, трябва политическите сили да говорят не с кого няма да направят правителство, а да говорят какви перспективи и как да излезем от тази криза на партийната система. Значи при Борисов и ГЕРБ го има и ефекта на победителя, защото от самото начало социологическите прогнози показваха доста голяма дистанция в полза на ГЕРБ. Така че тези, които много хора решиха да гласуват в последния момент, възможно е това също да има своето значение. Що се отнася до ППДБ, евроатлантическата карта показва, че трябва да работят заедно с ГЕРБ.
Мисля, че там обаче само формално открехват вратата за възможна конструкция заедно с ГЕРБ, каквито сигнали имаме. Иначе си дават ясна сметка в ППДБ, че ако управляват заедно с ГЕРБ, това окончателно електорално ще ги закопае. А и виждам, че настроението, което е по-важно сред избирателите на ППДБ, не са в подкрепа на едно такова управление. Докато при предишната сглобка нещата стояха по различен начин. Да, имаше хора, които бяха против, видя се ясно, това се отрази електорално, но имаше все пак и немалко гласове, които бяха за. Сега вече след провала на първата сглобка, мисля, че вътре след самите избиратели на ППДБ поява на втора сглобка много трудно ще се допусне, а едва ли ще се пусти. Само една корекция за данните. Да. Това не отговаря на данните от екзит половете, които имаме и от предварителните изследвания. Кое не отговаря? Избирателите и на ГЕРБ, и на ППДБ при над 60% и от двете политически сили, тези, които гласуваха, дават предимство на твърдението, че правителство трябва да се направи, да е евроатлантическо и да с цената дори на компромиси. Така че настроенията на избирателите не са такива, а има и много по-сериозен мотив. Ако ППДБ решат без сериозни причини да не участват в управлението, това означава още 3-4 месеца управление на това правителство, в което непропорционално голямо влияние имат. На първо място Пеевски, независимо, че е с по-малка сила от ГЕРБ. На второ място ГЕРБ с Бойко Борисов. Правителство с влияние 2:1 на Пеевски и Борисов не е доброто решение за България. Мисля, че всички го смятат така извън тези две политически сили. Мисля, че се видя, че при участие на ППДБ с Пеевски и Борисов това няма как да бъде посрещно добре от избирателите. Има аз трябва да ги видя тези данни. Не беше посрещното добре провала на ротацията, а не самата ротация. Не съм съгласен. Ние имаме измервания за това. Трябва да ги видим данните и тогава ще говорим. Може да си обмените. Да. Ще обменим имейли. Контакти. Да. И данни. Благодаря ви, господа, за това, че бяхте тук и че направихме този анализ. Така изглежда политическия терен към момента. Продължаваме, разбира се, с анализите след малко. Преди това очаквам Иван Тодоров, акционер в Сиела Норма. Всъщност Сиела Норма, доставчикът на машините. Къде имаше проблеми с машините? Защо в някои от чувствителните секции изведнъж беше взето решението машините да не се ползват? Всичко това, надявам се да получим като отговори, които са стигнали до Сиела Норма от самия Иван Тодоров, когато очаквам веднага след кратката рекламна пауза.